Скъпи клисурци и гости на клисура, скъпи сънародници! Българската земя е пропита с кръвта на плеяда герои, отдали живота си за свободата и независимостта на отечеството. Но има места, които ни карат да вдигаме гордо чела, защото са запечатали величието на един народ. Преди 143 години над Клисура проехтяват гласът на Боримечката и пукотът на Черешовото топче. Започва героичната българска пролет, която след броени дни ще бъде отдавена в кръв. Зидон ще побелее от кости, а клисурци ще се бият до последен дъх за всяка махала, за всяка къща. Жени, деца и старци ще загинат мъченически, а шепа с мълчаци, които някои ще нарекат луди глави, ще напишат със своите трагични съдби националната ни епопея. В своята пламенна реч при освещаването на въстаническото знаме преди битката за Зидол, Григор Поп-Бошков заявява: слаби сме физически, но силни по правда и вярваме, че правдата ще възтържествува. Ако има християнски Бог и християнски свет, и когато измъченият народ от всички страни скочи и я потърси, тя ще бъде спечелена. Това време, този славен час е настанал. Тези слова описват драматизма на въстанието и силата на българина. Готов да се прости с живота си за честта и свободата. Вярата в независима България и упованието на поелите към осъзната саможертва. Клисурци превърнаха града си в клада, осветила пътя ни към свободата и към нова България. След кървавия погром, оцелелите се завръщат тук, за да възродят града си от пепелищата. Стига им, че над главите им все още синее свободното клисурско небе. И въздигат към това небе черква, около която се събираме и днес. По Велик ден православните българи се стичаме в църквите, за да почетем чудото на Възкресението. Но нашите храмове не са само от камък. Има и един друг свят храм, който всеки роден на тази земя носи в сърцето си и в който винаги ще славим Възкресението на народа ни от робството. Подвигът на априлци ни напомня, че смирението пред Бог не е примирение и апатия. Че чистите духом са най-дръзки в мечтите и делата си. Че родолюбието не е грях, а избор на достойните. И че нашата съдба от нас зависи. Затова сме длъжни да помним вечна памет на героите от април 1876 година. Да живее България!